Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването "Само истината". Аз съм Владислав Славов и тази седмица новия епизод ще бъде много интересен. Изключително съм развълнуван, защото мой специален гост специално от Москва дойде тук, за да ви говори и за да ви казва ситуацията в България в момента, и това е първото му интервю за българска медия. Представяте ли си каква чест? За мен е голямо удоволствие да приветствам тук господин Владимир Владимирович Путин. Добре сте дошли в България. Спасибо. Много тайничко дойдохте при такава охрана в момента, която има около място, където снимаме, защото това е вашето първо посещение тук. Искам да ви приветствам, защото вие сте решили да се кандидатирате отново за президент и ще управлявате повече и от Брежнев, и от Сталин. Аз български не е добро, но така като разбра какво казвам, аз властелин на Вселената. Докато свят светува, аз ще ръководя. Интересувахте ли се от местните избори, които се случиха в момента, и за нашите кандидати на София? Всички пишеха във вестниците, че Ваня Григорова била ваш кандидат. Така ли е наистина? Това момиче не познавам. Това момче обаче, Терзи, дядо му, беше партизан при Георги Димитров. Така ли? Баща му, баба му. Това момче е наше момче. Смятате ли, че това бутане на този моч е толкова важно? Всички само това пишат. Искаме да бутнем моча, да го бутнем този моч. Защо толкова много искат да го бутнат този моч, бе? Да го бутат този моч, бе? Нека бутат, ние построим по-голям. Изгонихме ви свещениците, изгонихме журналистите ви. Какво мислите за това? Една страна, като изгони свещеници, свобода на словото, журналисти, май вие живеете повече в комунизъм, колкото ние. Господине, да ви благодаря. И, както се казва, да ви попея малко, а? Имате малко, момче, попей ми малко от моите песни. Имате, една любима песен имате, която първо ще ви изпея и после и от вашите песни още една. Ето първата, която вие сами си пожелахте в предварителния разговор, с която ще кажем чао на нашите зрители, е много известната българска песен "100 патрона", която господин Владимир Владимирович Путин иска да ви каже. 100 патрона ще ви вкарам. Аз един ловджия, тарикати ме раклия. Пушката му е голяма, но следа от дивеч няма. Зная аз един ловджия, тарикати ме раклия. Пушката му е голяма, но следа от дивеч няма. Покажи, криво целиш ли? Покажи, право мериш ли? 100 патрона ще ти вкарам, ако крачка те набарам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш. 100 патрона ще ти вкарам, ако крачка те набарам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш. Си умница, хитричка лисица. Зная как да се маскирам, зная как да те фиксирам. Аз следите ще надуша, тихо ще се сгуша и капана ще заложа. Ах, твоята кожа, покажи, криво целиш ли? Покажи, право мериш ли? 100 патрона ще ти вкарам, ако крачка те набарам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш. 100 патрона ще ти вкарам, ако крачка те набарам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш.
Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Под сосною, под зеленою, спать положите вы меня. Ай, люли, люли, ай, люли, люли, спать положите вы меня. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Красавица, душа девица, полюбишь ты меня. Ай, люли, люли, ай, люли, люли, полюбишь ты меня. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя.